Здравейте, прекрасни и слънчеви хора! Какво представляват грешките, кои са грешните хора и защо толкова много неистово се страхуваме да грешим? Много въпроси, много интересна тема. Настанявай се удобно, защото отново ще така встъпим в прекрасното начало на деня заедно. Ще си говорим по много интересни и изключително полезни теми. Руми е казал, че раната е мястото, през което влиза светлината. Раната е мястото, което провокира светлината да навлезе вътре и да разпръсне тъмнината. Едно твърдение, което малко трудно стига до умовете ни, които са тренирани да се стремят непременно към съвършенство и към съвършения начин да покажем себе си, да изразим себе си. Обществото, в което живеем, ни налага като че ли винаги необходимостта да правим верните избори, да общуваме непременно с най-правилните хора и като че ли не осъзнаваме колко стойност има в грешките, които правим. Всяка грешка, която правиш, всъщност е още една стъпка, която ти показва верния път. Защо толкова много се притесняваме да излезем от грешките си и да защо и кои са хората, които грешат? Какво е всъщност грешката? Това е опита да излезеш от удобната зона на комфорт, в която много пъти сме се вкопали. Само хората, които са се вкопали в зоната на комфорт, те не грешат. Представи си как се учи едно детенце да ходи. На принципа на многото пъти падане и ставане. Ако едно дете, а много често родителите го правят, ако едно дете не пада, ако едно дете понякога не се удря, може ли то да се научи да ходи? Можем ли ние да ставаме все по-добра своя версия, ако никога не си позволяваме да сгрешим? Много ненужно самобичуваме себе си за грешките, които допускаме. Но всяка грешка и всеки грешен човек, който срещаме по пътя си, са също така наши учители. Казвам също така, защото малко по-нататък ще ти кажа една огромна грешна представа. Едно вътрешно убеждение, което е изключително паразитно и капанно, което може би ще ловише самия теб в него. Грешните хора не са ли именно те, хората, които ни учат да ценим, да откриваме и да търсим правилните хора и неща? Защото много често, когато живеем в зоната на комфорт, много често, когато до нас са истински стойностни хора, много често тогава, когато живота ни тече гладко, ние приемаме тази гладкост, ние приемаме тези прекрасни хора за даденост. И в моменти, в които приемаме съвършенството за даденост, в моменти, в които ние не успяваме да му се насладим, да го оценим истински и дълбоко да сме благодарни за това, което имаме, тогава обикновено ни се изпращат грешните хора, грешните събития, грешните неща, в кавички ги слагам, защото те никак не са грешни, те са част от пътя ни, които да ни накарат да осъзнаем какво сме имали. Не са ли именно грешните хора и неща, пътя ни, през който да преминем, така че да осъзнаем какво търсим, какво е онова, което истински би имало стойност за нас и тогава, когато го срещнем, истински да можем да му се насладим, да го оценим, да го осъзнаем и да изпитаме дълбока благодарност за това, че това нещо се е вляло в живота ми. Аз съм един от хората, който е допускал много грешки. И един от хората, който е допускал много пъти грешните хора в живота си. Толкова много пъти, че едно от нещата, за които съм си безкрайно благодарна, е това, че не съм се превърнала в онези циници, които спират да вярват в доброто, които спират да забелязват доброто и да вярват в добротата в живота въобще. Въпреки нещата, през които съм преминала, една от моите огромни гордости е, че аз запазих
вярата в доброто, че не се превърнах в циник, че не се превърнах в един от ония безумци, които откриват навсякъде лошите, грозните неща, грешните неща и така нататък. Запазих вярата си в доброто. Въпреки всички гадости, които ми е поднасял живота и въпреки грешните хора, които съм срещала в живота си. Обаче, именно тези грешни хора и неща в живота ми са формирали стъпка по стъпка моите желания. Те са били онези ракети, които съм изстрелвала, които да изпратят към Вселената моята форма, моето желание, какъв искам да бъде човека до мен, какви искам да бъдат хората, с които да общувам, какви искам да бъдат нещата, които да навлизат в живота ми. Всеки грешен човек, в кавички ще го сложа отново в моя живот, е бил мост, по който аз съм преминавала и той, чрез него съм оформила онова бъдещо нещо, което съм искала да се влее в живота ми. И знаеш ли какво? От позицията на сегашното ми аз, от позицията на знанията ми в момента, аз не съжалявам за нито един грешен избор, който съм направила. За нито една огромна, малка и съвсем дребна грешчица, която съм допускала в живота си. Защото именно грешките, именно грешните хора са били моста, по който да премина към добротата, към доброто, към вярното и към правилното. Защото именно грешните хора и неща ни водят към правилните хора и неща. Защото именно грешните хора и неща са фундамента, върху който да осъзнаеш, когато нещо добро истински се влива в живота ти. Спрете да се страхувате, да сбъркате. Спри да се притесняваш от грешките, които можеш да допуснеш. Да, знам, че обществото ги отрича, анатемосва и едва ли не приема нито един грешен избор, който правим. Но всяка грешка, която правиш, е част от твоята автентичност. Всяка грешка, която правиш, е част от пътя ти напред и всяка грешка, която правиш, е полагането на основите на моста, по който да преминеш към това по-прекрасно място, където искаш да бъдеш. Стига да не се превърнеш в онези циници, които спират да вярват в доброто и в добротата. Ако погледнеш живота си в момента, от гледна точка на грешните хора, грешните избори и грешните неща, които съм допускала в живота си, мога единствено и само да изпитам благодарност за всички тези грешки, които съм правила в живота си. Защото именно те са ме накарали, те са били онова двигателче, което ме е довело до мястото, където се намирам в момента. А мястото, където се намирам в момента, е място с все повече прекрасни, слънчеви, добри хора, неща и решения, които взимам в живота си. Не са ли именно грешките, онази опитност, която натрупваме, която да ни води към все по-правилните решения? Как може да знаеш кое е правилното решение, ако преди това не си опитал горчилката на грешката? Горчивия опит с грешния човек, с грешните хора. И въобще има ли грешно в този аспект? Именно за това съм сложила думата в кавички. Защото всъщност всяко нещо, през което преминаваш, е онова, което те учи да избираш все по-правилните решения, да учиш да намираш все по-медения път, по който да вървиш. И точно тук искам да ти кажа нещо изключително ключово, защото това все повече го забелязвам в хора, които поемат по пътя на себепознанието, по пътя на това да шлифоват вътрешната си същност, да усъвършенстват живота си под много, много, много различни форми. Много често чувам хората, които ми казват: най-много съм научил от грешките си. Най-много съм научил от хората, които са ме тормозили, които са ме възпитавали през негативната опитност, която са ми давали. Дали е така
И какво всъщност правиш с това утвърждение, което утвърждаваш и пред себе си, и пред света? Когато и аз съм минавал през трудни в живота ми моменти, хора, неща, случки, аспекти, имала съм точно тази склонност, за да оправдая своите грешки и грешни избори, да бъда толкова благодарна на грешните хора и грешните неща в живота си, че да забравям всичко това хубаво, което е дошло в живота ми. Слушай внимателно, защото сега ще ти кажа нещо изключително ценно. Улови го, защото е много вероятно да го имаш и в себе си. В миналия лайф непременно гледай миналото ни лайфче за това дали съдбата случайно ни среща и преплита с живота на други хора. Си говорихме за това, че има три типа хора, с които живота ти се преплита. Първият тип хора са тези, които те стържат, които те бутат да паднеш, които правят живота ти труден и тежък, и всъщност те също имат роля в него. Тези грешни хора, за които си говорим именно днес. Вторият тип хора са хората, които ти подават ръка и ти помагат да се изправиш. И третият тип хора са хората, които ти дават криле, дават ти истинска и дълбока вяра в теб самия и ти помагат да полетиш. Защото в живота има различни етапи и различни фази на израстване. Какво казваш, когато казваш, че първият тип хора, грешните хора, всъщност са направили най-много добрини в твоя живот? Всъщност ти провокираш Вселената да ти изпраща още и още такава опитност. Ти казваш, че първият тип хора са най-ценните за теб. Онези, които са те бутали, които са те рендосвали, аз много обичам тази дума, които са те пържили, които са те предавали, които са правили всички онези неща, от които рани са пускали светлината да навлезе в теб, да се върнем на началото на нашия разговор и тази прекрасна реплика на Руми. Всеки път, когато ти благоговееш пред такива хора и си заявяваш пред Вселената, че си безкрайно благодарен, защото замисли си, има една такава реплика, която много дълбоко тече в пространството. Хората, които най-много ми пречиха, хората, които най-много ме караха да падам, да се ожувам, да се удрям и да стържа в живота, това са хората, които най-много са ми дали и това са хората, които най-много са ми помогнали в живота. Много ти е познато, нали? Битува тази сентенция така в пространството и все по-често тя започва да става твое дълбоко вътрешно убеждение. Но по този начин ти казваш на Вселената да те учи единствено през тези хора от първия тип. През тези недостойни хора, които те предават и които нанасят рани в теб и в живота ти. Много често срещам този феномен в хората, които се опитват да оправдаят грешките в живота си. Грешните работодатели, да, този работодател, той, благодарен съм, че имах точно такъв човек, защото той ме научи най-много. Грешните хора са най-големите учители. По този начин ти игнорираш втория и третия типаж хора. Хората, които са ти подали ръка да станеш и хората, които ти дават крила и вяра в теб. Да, срещала съм хора, дори много близки мои хора, които казват: моите родители буквално ме бяха зарязали и продължават да не се интересуват от мен. Моите родители не са ми обръщали никакво внимание, не са се интересували от живота ми преди и сега, не са се грижили за мен, не са ме възпитавали и аз съм им толкова благодарен, защото те ме научиха да бъда самостоятелен. Не, направи това разграничение. Благодари на теб. Не на хората, които сте неглижирали. Не на хората, които никога не са ти подали ръка и никога не са се интересували от теб. Благодари на теб. За това, че ти, въпреки тях, си намерил сили да се изправиш, да станеш и да продължиш напред. Моят партньор в живота направи толкова ужасни неща с мен, толкова много мачкаше моето самочувствие, толкова много ме унижаваше, толкова много така емоционално ме караше да се чувствам зле. И аз съм му изключително благодарен. Той беше най-големият ми учител, защото той ме научи да вярва в себе си. Не,
това е голяма грешка, защото обикновено в такива случаи следващия партньор, който ще привлечеш в живота ти, ще бъде същия, който по подобен начин да се държи зле с тебе, така че да те учи, защото това са сигналите, които ти си изпращал към Вселената. Не, точно обратното е. Да, твой партньор се държа лошо с теб и те унижаваше, и снижаваше твоето самочувствие и те караше да спираш да вярваш в себе си. Но не да благодариш на него, а да благодариш на себе си. Защото въпреки него, ти успя да намериш сили в теб, благодарение на втория и третия тип хора, тези, които ти подаваха ръка и тези, които ти помогнаха да пуснеш твоите криле да израстат. Благодарение на теб, благодарение на това, че ти продължи да вярваш в себе си, продължи да търсиш начини, продължи да вярваш в доброто в теб и в хората. Само ако продължиш да вярваш в доброто в теб и в хората, ти ще привлечеш добрите хора и добрия нов партньор в живота ти. В противен случай, ако си толкова благодарен за грешния човек, ти отново ще привлечеш подобен, защото Вселената ще го възприеме като сигнал, който възпроизвеждаш, за да искаш още и още от същите толкова огромни лоши учители, които да те учат в твоя живот. Много вярвам, че лови тази финна тънка разлика, защото много хора се чудят. Защо след като минах през толкова тежка връзка, през толкова тежък брак, през толкова тежки взаимоотношения с близкия ми човек, защо отново привлякох в живота си човек, който по малко по-различен начин, да, но всъщност със същата сила и със същия негативен знак се държи зле с мен. Ами точно защото ти изпращаш тези сигнали към Вселената, че онова лошо, което ти се е случило, е всъщност толкова хубаво за теб и как тези лоши хора са най-големите учители в живота ти. Лошите хора са най-големите учители в живота ни. Не. Най-големите учители в живота ни са хората, които въпреки, че са били долу, въпреки, че са били наранявани, въпреки, че са били предавани, въпреки, че са били рендосвани, въпреки, че са минали през толкова тежки, житейски ситуации и хора в живота си, те са запазили вярата в доброто. Те са продължили да търсят доброто в хората и да продължават да помагат на хората, въпреки, че толкова много пъти са били предавани самите те. Твоите примери би трябвало да бъдат хората, които ти връщат вярата в живота и ти помагат да разпериш твоите криле и да полетиш. Именно те са най-големите учители. Когато обърнеш знака на онова, на което да се възхитиш и онова, на което да благодариш, тогава Вселената ти изпраща още от същото. Усети ли това, за което ти говоря? Много е тънък този нюанс, много е хлъзгав този нюанс и затова толкова много хора се подхлъзват точно в тази тема. Аз съм толкова благодарен на грешните хора, защото те са моите най-големи учители. Не, не са. Най-големите ни учители са хората, които са добрите примери, които имаме привилегията да бъдат в нашия живот. А такива има много. Стига да поискаме да ги видим. Стига да поискаме да отворим сетивата си за тях. Така че внимавай какво си искаш за следващия етап от твоя живот. За следващото нещо, което ще дойде в живота ти. Да, грешните хора, грешните избори, грешните ситуации в живота ти, те не са грешка. Затова съм го сложила в кавички. Те са част от пътя и те са част от умението ти да намираш добрата посока, да намираш верните приятели, да намираш верните хора, които да бъдат редом и рамо до теб. Те не са грешка, но те не са и най-върховните ти учители. Именно вярата в доброто ще ти помогне да вървиш напред. Благодари за всеки грешен избор, който си направил. Но вярвай, че най-големите учители, че най-добрите примери са онези хора, които ти показват пътя към светлината. Не които ти дават пътя към мрака и осъзнаването на мрака, а тези, които през мрака
пускат светлината да навлезе и в твоето сърчице, пускат светлината и светлото да навлезе и в твоя живот. Тогава ти ще привличаш повече хора от втория и третия тип. Ти ще привличаш повече хора от втория и третия тип, отколкото от първия. Ти ще привличаш все повече хора от добрите, от светлите, от светлинките, отколкото от първия тип. Много важно разграничение, което ми беше важно да направя. Не се страхувай да излезеш от зоната на комфорт. Ама никак не се страхувай да правиш грешки. Щом правиш грешки, това означава, че опитваш. Щом правиш грешки, това означава, че учиш хубави големи уроци. Щом правиш грешки, това означава, че вървиш напред, че се движиш напред и нагоре. Когато спреш да правиш грешки, тогава трябва да се притесняваш, че нещо не е наред. Грешките са част от пътя. И сега ще ти кажа нещо още по-прекрасно и още по-важно. Когато започнеш да откриваш пътя напред, когато започнеш да боравиш все по-успешно, все по-гъвкаво с тези неща, за които си говорим, тогава все по-малко ще учиш през примера на грешката, на тъмнината, на раната. Все по-малко тези неща ще имат допирни точки с твоята аура, с твоята същност. Все повече ще започнеш да привличаш от другите хора, от втория и третия тип хора, случки и събития. Все повече именно с тях ще намираш допирни точки. Защото грешката е онази силна, онова силно двигателче, онзи силен шут, който да ни накара да се отрезвим и да потърсим пътя на теб, напред и нагоре. Грешките са хубави учители, но най-големите учители, които имаме в живота си, са онези преминали през жегата на трудностите и успели да съхранят доброто и вярата в доброто. Да. Не се притеснявай да сбъркаш, не се притеснявай да взимаш нестандартни решения, не се притеснявай да опитваш, дори това да ти коства някаква грешка, която да допуснеш, защото пък тази грешка ще те научи, ще ти посочи посоката, в която да продължиш да търсиш напред. И никога не спирай да вярваш, да търсиш и да се стремиш към доброто вътре в теб и да го откриваш напред, в живота и в хората около теб. Ето такъв ден ти пожелавам да изживееш. Ден, в който да отвориш сетивата, да отвориш сърцето и да започнеш да търсиш именно доброто, именно светлинката. Ден пълен със светлина в сърцето ти пожелавам да живееш именно днес. Аз ти изпращам цялата си любов. Благодаря ти, че отново бяхме заедно. За мен тези мигове са истински мигове на щастие, много смислени моменти. Един наистина вълшебен ден ти пожелавам, именно днес. До скоро, вълшебен ден!